Скъпи приятели, вчера общественото мнение беше взривено от един карикатурен скандал. Става въпрос за карикатурата на премиера Борисов, направена от Чавдар Николов, излъчена вчера в сутрешния блок на Нова телевизия и в последствие салена от V-Box 7. Да проследим краткият, но шумен път според Кръстев на въпросната карикатура. Може да седнеш, благодаря. Много ви, аз никога не го забравя това нещо. Нали? Благодаря ви. Ама тя жива, че го помниш. Ранната утрин на 13 април не предвещаваше някакви особени катаклизми. 6 часа и 55 минути Ани Цолова с усмивка обяви поредната карикатура на Чавдар Николов по темата за гражданските арести на бежанци. И карикатурата на Чавдар Николов е посветена на тези събития. NetInfo, V-Box 7, знаете, там може да видите в нарочния му канал всички карикатури, които той произвежда и прави за нашето предаване. Не е сигурно. Та сутрешната, да я видим и чуем, разбира се. Да я видим, че не се знае още колко време ще имаме достъп до нея. Знае се, малинко, знае се. Не много дълго. Да. Ани Цолова, като че ли имаше лошо предчувствие след края на видяното. Да. И справо, още от обяд видеото с карикатурата мистериозно изчезна от сайта на V-Box 7 и съответно от всички платформи, препращащи към него. Остана единствено каченият на нова Play цял сутрешен блок. Малко по-късно беше свалено и цялото видеосъдържание от канала на Чавдар Николов в V-Box 7. Над 90 карикатури, които той е създал от началото на съвместната си работа с NetInfo и V-Box, част от нова Broadcasting Group. През това време общественото мнение се взриви заради болезненото чувство, че над Чавдар Николов е извършена цензура. Чак в 18.50, след като беше оставено достатъчно време скандала да набере сила, дойде отговор от страна на NetInfo. Ние ще го чуем направо от Ани Цолова тази сутрин в Здравей България. Цитирам ви официалната им позиция. Изчисленията на V-Box показват, че каналът няма достатъчно гледания онлайн и това прави проектът недостатъчно ефективен. Това е бизнес решение на колегите от V-Box и NetInfo и няма връзка с редакционната политика на нова телевизия. Усетили какви размери придобива скандала, отново решиха да спасят положението, като днес в сутрешния блок пуснаха карикатурата отново и то няколко пъти. Виждате и в момента. Чавдар Николов, респект за неговата работа. Ще му обидите! Добре дошъл и за напред в ефира на Здравей България със своите коментари по актуални теми и разбира се със своята позиция и сатира. А днешният коментар на премиера допълнително засили конспиративните теории по случая. Цялата тази работа, която сътворихте, е удар срещу мен. Тя не е нито помощ. Това не е нито... Това е просто опит пореден да ми извадите очи. Това не ми е помощ. Във времето на Фейсбук и на интернет да речеш да сваляш информация. Това е самоубийство. В крайна сметка така и не стана категорично ясно дали в случая с свалената карикатура беше наложена цензура под външен натиск или всичко е резултат от автоцензура. Ходи после обяснява, че карикатуристът няма сестра. Тоест, искам да кажа, цензура. Аз също рисувам понякога и мога да рисувам по-добри. Съвсем случайно, без никакво обяснение, каналът на Чавдар Николов беше закрит набързо. Като така и ние, Кръстев, ще караме на случайен принцип. Дай! Каква случайност? Боби Ваклинов връчва златен скук за члена на управителния съвет на нова госпожа Силва Зорлева. Така, ма случайност и какво да правиш? Ние не сме... Абсолютно случайно. Друго си, бутон, бе.